За проекта са предвидени 26 милиона лева. Неправителствени организации смятат, че сумата е прекалено голяма. Освен това, проектът на общината ще затрудни преминаването на пешеходци и велосипедисти в района. В този вид кръговото щяло да създаде и опасност за пътни произшествия. Искаме категорично спиране на обекта поради несъответствието му с европейските стандарти за пешеходно, велосипедно, транспортно движение и поради липсата на убедителна пространствена реализация. Граждани за София са убедени, че проектът ще разруши културното наследство в района. На обекта бяха открити останки от римски мост, както и десетки монети и фрагменти от битова и строителна керамика. Това е част от първа и четвърта защитена зона на архитектурно-историческия резерват Сердика Средец, обявен с постановление на Министерски съвет номер 36 от 1.6.1976 година. Още днес архитект Димитър Димитров ще внесе предложението си за нов проект в Министерство на инвестиционното проектиране. Планът, който ще предложи, е на двойно по-ниска цена. Категоричен е, че ще съхрани и археологическото наследство.